За поетите думата освен значение е особено съчетание от звуци, има особена дължина и тежест, съдържа особена бага, носи особена атмосфера. Те я виждат, чуват, опипват и усещат. Който няма това сетивно, ако щете материално отношение към нея, той не е поет. Това е вероюто на един от най-големите български поети на 20 век, Атанас Далчев. Роден е на 12 юни 1904 година в Солун. Баща му Христо Далчев е адвокат и учител по турски език в прочутата българска солунска гимназия. От 1908 до 1912 семейството живее в Цариград, където бащата е депутат в турския парламент. През Балканската война Далчеви се установяват в Дедеякач, а в началото на Първата световна война напускат завинаги родните места и се заселват в София. През 1922 Атанас Далчев завършва първа мъжка гимназия и записва философия в Софийския университет. По време на следването си през 26-та издава първата си стихосбирка «Прозорец». След дипломирането си през 27-та заминава за Италия и Франция, за да разшири образованието си. През следващата 28-та година излиза книгата му «Стихотворение», а след завръщането му в България през 1930-та стихосбирката «Париж». По-късно той завършва курс за преподаватели по френски език към Сорбоната. През 1938 се оженва за Анастасия Атанасова, с която имат 4 деца, 3 дъщери и 1 син. Атанас Далчев е свързан с литературния кръг Стрелец, чиято цел е връщане към родното и задълбочен интерес към западноевропейската култура. През 30-те години поетът воюва срещу изтънчения блясък на символистичната поетика, която нарича мъртва и ненужна. Той е обсебен от всекидневния трагизъм на съвременния човек, от неговата обреченост на самота, болка, старост и смърт. Атанас Далчев пише: «Реализмът е по-скоро етическо, отколкото естетическо понятие. Той предполага сила да видиш истината и смелост да я кажеш. Поезията прилича по-скоро на светлината. Тя озарява и прониква нещата, без да ги премахва. Потъмно аз се връщах вкъщи и носех своята умора. Вечерята бе сладка всекога и меко твърдото легло. Над мен една горяща лампа и две в стъклата на прозореца. И за да виждам ясно сънищата, аз лягах си със очила». През 1943 излиза «Ангелът на Шартер», стихосбирка, която включва първите три книги на Атанас Далчев и 10 нови стихотворения. След 1944 настъпва мълчанието на поета. В есето си за Далчев Георги Марков пише: «Той не написа нищо, с което да се възхити, преклони или подмаже на една власт, която беше враг на цялото му артистично кредо. Отричан, премълчаван от догматичната партийна критика и в материална оскъдица, Далчев превръща преводаческото си дело в призвание и съдба. Чрез виртуозното му слово до българския читател достигат произведенията на велики европейски писатели и философи. Голям е приносът на Атанас Далчев в литературната критика и теория». През 1965 година стиховете на поета са преиздадени в книгата «Стихотворение». Сборникът «Фрагменти с философски, критически и поетически бележки» излиза през 1967. Есетата на Далчев съперничат на образците от европейската есеистика. Произведенията му са преведени на много чужди езици. През 1972 Атанас Далчев е удостоен с наградата Готфрид фон Хердер на Виенския университет. Творчеството на поета събира европейската култура с българските културни традиции. Онова, от което страдаме най-много и може един ден да загинем, е липсата на национален егоизъм. И този недък е по-опасен тъкмо, защото се смята за добродетел, пише поета. Атанас Далчев умира в София на 17 януари 1978 година. Аз не помня, аз не съм видял, минаха ли моите години. Ти не ме оставяй да загина, Господи, преди да съм живял. И без свян да мога да говоря с простите на прост неук език. Научи ме, Господи велик, да живея като всички хора.